Неделя, 16 август. Патрулен автомобил хвърчи с бясна скорост от село Труд към спешното в Пловдив. Преправя си път чрез звукова и светлинна сигнализация. Плътно след него е цивилен автомобил с 2-годишно умиращо бебе. Но историята започва от Калофер. Ето какво пише майката на спасеното 2-годишно дете. Живеем в Калофер. Имахме инцидент с животно, който постави нашето 2-годишно момченце в състояние с риск за живота. Реагирахме незабавно и сигнализирахме на телефон 112. Обяснихме за какво става въпрос. Уговорихме се да ни чакат с линейка от спешното в Карлово на паркинга на град Баня. Когато пристигнахме там, кола нямаше. При повторно обаждане, майката разбрала с ужас, че екипът от Карлово изобщо не е потеглил. В неделната вечер, когато трафикът към Пловдив бил изключително интензивен, семейството нямало друг избор, освен да поеме риска и да транспортира детето с личната си кола. Вторият опит да получат координация и съдействие от спешна помощ за преминаване през града също ударил на камък. Отново се обадихме и ги помолихме да изпратят екип, който да ни чака на входа на града, за да минем бързо през него, понеже се бяхме свързали с спешното, за да знаят, че идваме. Отново отговорът беше, че има само 2 екипа и няма кой да ни посрещне. Докато колата си проправила път между автомобилите на аварийни светлини, състоянието на 2-годишното момченце се влошавало критично с всяка изминала минута. Разменихме се и аз шофирах. Мъжът ми държеше детето, което се влошаваше с всеки миг. Побеля, беше неадекватно, устните му побеляха. Беше в безсъзнание. Село Труд семейството забелязало патрулка на пътен контрол, спряла за проверка на автомобили. Без да губи време, майката спряла в средата на пътното платно. Полицаите извършваха проверка на 2 автомобила. Спряхме в средата на пътя и ги помолихме да ни ескортират. Дори не се зачудиха. Обяснихме им, че детето е на косъм. Върнаха документите и веднага се качиха в патрулната кола. Спуснати буркани, сирени, полицейският автомобил разчистил пътя на бедстващото семейство. Буквално за от 6 до 7 минути бяхме пред спешния кабинет. Летяхме по улиците с буркани и сирени, проправяха ни път и вдигнаха дори бариерите на спешното. Безкрайно сме им благодарни, защото състоянието му се влошаваше буквално със всяка минута. Благодарение на реакцията на полицаите, детето било предадено на време на медицинските екипи в Пловдив и в момента се възстановявало. В паниката и бързината майката и бащата не успели да научат имената на своите спасители, но чрез нас те отправят своята дълбока признателност към тях. Не успяхме да им благодарим за оказаната човещина и съдействие. Не знам, ако не бяха те, дали сега детето ни щеше да е в състоянието, в което е. Искам да им кажа едно голямо благодаря и да продължават да бъдат хора. Сутринта, когато стана, 2-годишното ми дете е живо заради тях. Ние винаги ще сме им задължени за това, че се откликнаха на нашата молба. Както на тях, така и на всички медицински лица, които ни посрещнаха в болницата и в момента се грижат за него, без никакъв коментар. Благодаря, Пловдив!